доста високо. Те препецам до колегите, които бяха преди малко 30-34. Тока, не успях да ти снимат чат. Съжалявам, брат. Нищо. Свика ли ти телефон? Шполде, бей! Нека викаш подея, викам да не подея. Лошо. Здравейте! Маска само, ако може да следа. Майко. Не харесва. Ето трябва да се... Мале, това ще му се стовари много. Слушам си да... Окей, моля да пускате малко въздух да се даде. Жене, тя е това първо правилно да се сети да ви там, така. Жене, може ли се дадете лични документи на колежката му? Може. Благодаря. Мисля, че бяхме достатъчно любезни. Здравейте! Вие не се чувате, господине? Виждам, че говорите, но не се чувате. Защото нищо не съм казал. Защо? Защо сте тук? Оправям си билетчето в момента. Окей. Да. Нормален, това ще му се стовари много. Изтървала по-близко. Имам аз един въпрос. Кажи. Защо тръгнете да гоните моят приятел, като беше спрял да си говори по телефона с мен? Кой да му за приятеля? А? Този предишния, когато арестувах. Не, този предишният, който не иска да се свали маска. Защото нито един от нас не е направил нищо. Той се призна вече за виновен, така че не знам какво го... Не бе, не говори за вас. Не говори за вас. Или такова обида към длъжностно лице. Добре, значи лесно, на този трябва да му Не, пишеш искам 20 да пъти питам. на глава.
Не, искам... Взимам по-малко. полицай. Отивам на банка, продавам, взимам повече. Що така кажем? Ай, Аз да попитам, защо подгонихте моя колега. тебе долу при мен, до не знам, брат. Дял, като всичко. Защо го подгонихте, като той си... Колко ти дава едно пакетче на банка, да? Не съм пробвал. Сивия. Както знаеш. Защото... Да, Не, да един път продавах 100 джонки защото на плажа. да искаха да прикачат едното лице с черното и си спорт. Ало. Нали така? Няма как те така да дойде в тази уличка точно тогава и да се бута, за да дойде... В смисъл, така ти ока. Как да ти кажа, не е да се бута, буквално се бута, а да се бута от страна това да тръгва към него, за да може той да се качи. Но той се предаде. Защото нямаше лицето, друг избор. което беше преди вас Окей, няма арестувано, никакъв проблем. Аз имах 100 и няколко бройки обработена трева. Казах ли ги съдите да се свършват. там Джанет, вкарай го само в този доклад и... Да, ще ги вкарам само да ми... После искам да видя доклад. Кой? Дадете ми лична карта. Не, защо? Не си. Какво да е? Аз ли? Окей. Ти знаеш ли с кой си? Да. Кой случай? Аз не помня да съм писал такива работи, не знам. Само една секунда. Полицайите, ало. Мама. Какво? Не предава един път му служи, стига. Слушай. Не стаквате така главите. Какво ще ви се кажат, повярвайте ми. Има такова незаконно притежание